Рицарство. Стихотворение на Добромир Спасов. Името й, като се размести, и масони, и монаси значи. Кой каквото му приляга. Все едно дали е тя права, кой каквото иска вижда, но едва ли ще е прав по тая писта. Тя е тук, последния пророк, преди деня да свърши, вечен зов. Никой днес не вярва, че светът, какъвто го познава, ще завърши в миг, който никак не приляга. Логика, начало, но любов бе поначало. Кой с тези въпроси днес се занимава? Но Содом, Гомор, Помпей не му се разминава. Да си рицар днес е трудна драма. А и на кого ли му се занимава? Рейтинг, Инстаграм и пропаганда. Това е лукс, който идва за наслада, но горчи на вкус. Приказката е така ясна, смела, пъстра и прекрасна. Но кой ли ще я прочете? Само смелото дете. То от огъня небесен ще избяга, за да намери храма, в който светлина, лъчи и красота озаряват му деня. Другите в ад тъмничен с пропагандата си тънат, с малки алчни те души. Вулкан ще ги изпепели. Но пък колко му е да си жив, от лукса си щастлив. И тези редове няма да отекнат в твоето сърце. Те са само за избраните, да се спасят от рани вечни, които на вратата чукат грешни, но човечни. Аз съм мъничко момче, на езика ловкото дете. Дойдох сам тука, само да разкажа за едно платно. На него тя красива, сестра ми толкова дива. Тя говори ми на сън и разкрива ми божествен разум. Казва ми, напиши и това и онова, но бъди готов да обругавате света, изпаднал в нищета. И няма да спираш да говориш на онези, които поробиш. Поет си се родил ти, братко, и цензура от правителството. Чакай, хапвай сладко. Но не лъжи със сладки думи ти, че не на гости си дошъл тук, брат ми. Рицар си роден и в храма вечен си спасен. А аз в съня ти ще те посещавам, както правих с Пушкин и Волтер и с много други, които цензурата нивга не погуби. Не пиши ти редове за наслада на човешкото лице, пиши ги тъй, чела си горд, когато срещнеш Божия надзор. За парите не мисли и за Netflix не пиши, тъй стихът ти ще е вечен, в олтара Божий и е обречен. Забавленията хорски забрави и по не ходи, съседът може да е сатана, но шабата всякога ще подаде ръка. По пътя за Ярушалаим не с меч се ходи, а с слово да умилостивява Бога. Бъди ти силен, че от ангели си дирен. Чакай следващия сън и готви се за новия еон, в който страдание няма и прав език се там познава. Талмуда изучи, за да познаеш себе си, пък после бум и бам и край па епизода, поет си, но природа. Надарен да виждаш онова, което скрито е в света. Светлината, като дойде в тоя мрак, един от малкото ще си да прескочи тоя трап, да премине през божествения прак. Бъди смирен за нови дни, в които всеки от лъжата си ще изгори. Позволено ти е на лукави мънички души да шепнеш ти лъжи, но на братята си знай само истина край. Бъди готов за лъжливи пророци, които идват с многото пороци. Докоснал те е сам архитектът ни велик и звездата на Давид ти е нашепнал в стих. Соломоновата пък на юга гледа, че да спаси плътта ти бледа. Бъди готов за откровение, че само в ложа скрито днес е твоето спасение. Да си рицар днес с чест е сякаш друго измерение. Поетът там намира своето решение и хиляди ще се отвърнат от теб, презрян ще вървиш. Но с лъжата обща и мощна не ще да се примириш. Професорът масон те чака в славянския покров да отвориш ти очи и да не умреш без Божи гроб. Но колко ще са тези, конто с него ще се разберат. Само онези от Бога посветени и огрени. Само Л е готов за душата да се погрижи, а мълчанието му е като осмица, вечно и човечно. Пред теб за стиха, щом мълчи, помни, че талант се истински роди. А като ти каже научи езика, тогава поздравявате за стиха. За превод се готви и преведи, братя и сестри. През морето солено път виждат само онези с очи. С Моцарт ще се мериш ти, това на теб Създателят ти отреди. Пушкин ще вас твоето перо за бъдещето на светостта на словото. Там него всеки ще разбира, а на глупците вратове ще срива. След потопа огнен ти бъди готов да станеш част от светъл род, който днес, макар и мразен, но от Бога винаги е пазен. Не пречупвай се за миг пред общество, в което велик е онзи без око. Реформацията за тях е грях, но кръстът ти ще чупи техен здравеняк. Но все виждащото нам око ще те запази цял и слънцето на теб ще е огрял. След битка нечестива не сваляй лъвската си грива. Не падай на тяхното ниво, че син си с високо потекло. Ако пък на дуел си призован,
Речи, нямате ли срам? Гледай да не стъпваш в обща кал, по-важно е да влезеш в Божия реал. Където на дуел, рицарят не те е призовал. Срещнеш ли мишка, целия на мушкас, Божията пушка. Това е рицарството днес, миг от реалността с чест.